разгледаме очилата B50 на O'Neill. Нека разгледаме очилата по-подробно, като много важна част е това, че от вътрешната страна на ластика има 3 слоя силикон за перфектно прилягане към каската. Има 3 слоя пяна за доста голям комфорт, както и много голяма вентилация от горната част и отдолу. И сега нека поговорим за плаката на очилата. Тя е двойна, което предотвратява изпотяването при студено и дъждовно време. Има покритие против надраскване и филтър за синя светлина, която предпазва очите ви. И най-готиното на очилата е, че плаката се сваля и слага много лесно. С магнити. Има 8 магнити от вътрешната страна, които държат плаката доста здраво. Плаките ги има в различни цветове, като фабрично се предлага леко затъмнена, иначе може да си вземете чиста синя или в жълт цвят. Очилата се предлагат и в още два цвята, жълт и бял, като допълнително към тях може да си поръчате и флипъри. Това е за очилата B50. Ако са ви харесали, може да дойдете да ги разгледате в някои от физическите ни магазини или да си ги поръчате от сайта ни linsanmoto.bg, като имате право и 30 дни на връщане.